Заобградете го. Иди, няма вариант. Заобградете го. Сега да не го направим на пихтия пък. Аз не стрелям. Добре. Тръгни надолу, ти стреляй. Той надолу ще тръгне, някъде тръгне. Той е тежко ранен, този да знаеш. Това е тежко ранен. Заобградете го. И как го гледа само? Ти виждаш ли го? Не. Няма един го гледа, гледах и го изтървах. Тук Рамс. Сега ще години. Аха. Дай го! Браво! Брависимо! Как го заобградихме, а? Ела тук, ела. Дай ли? Да няма други, ма. Да няма други. Там беше. Дай го тук, дай го. Дай го. Дай го, че виж как гледат тук другите. Браво. Браво, мътенче. Стане работа, то ще е обаче голям зор. Една година имаш кой е, още да центроваш. Кое? Той за камерата, не? Да. Чучук. Бари! Каква специална техника има? Айде. Браво. Айде! Айде, Дари. Дай го тук, ма. Дай го тук, моето момиче. Дай го тук. Ела при тати, ела. Ела. Комен за бурда. Ела тук, ела. Дядо, не тати! Айде! Ела тук при тати, ела. Ела тук, комензи. Браво, моето Ма момиче. комензи разбира, виждаш ли? Пусни, моето. Абе, гледай сега, гледай сега. Я дай на мене да ми седеш. Пусни. Бадем ли си го взема? Айде, Бари! Аз много съм тъп, отидах на поих кучето, аз не пих вода. Мамата. Що не пи? Айде. Сигурно чакам. Значи разбира, явно разбира от някой.